Здравейте! Това е първото издание на ранното информационно сутрешно предаване по BTV тази сутрин. Та, Огнян. Тя е Искра. Добро утро и от мен. Днеска е 5 декември, вторник. Вторник е добрия ден. Това е мотото на нашия екип тази сутрин. Нека да ни бъде на хаирлия, както се казва. Телефонът за вас, зрителите, е 9176-866. И понеже сме в началото, стискайте палци. Нали, всяко начало е трудно.